Днешните учители работят в свят, в който ученето се случва навсякъде, в класната стая, онлайн и в хибридни формати. За да преподават ефективно, те се нуждаят всички устройства, платформи и съдържание да работят заедно в една единна екосистема. Без тази интеграция се губи време и преподаването става фрагментирано. Истинската дигитализация се случва, когато технологиите подпомагат преподаването, а не го усложняват. С решенията на Атен учителите могат да започнат урок за секунди. Камерата се настройва автоматично, дисплеят се включва и съдържанието се споделя мигновено на всички устройства. Учениците могат да участват, независимо дали са на първия ред или на километри разстояние. За учениците това означава по-ясни обяснения, интерактивни уроци, записани материали и свободата да се върнат към неразбраното по всяко време. Това е усещането, което трябва да носи съвременното обучение, и това е разликата, която Атен внася в класната стая. Искате ли да научите повече? Оставете коментар и не забравяйте да харесате и да се абонирате за практически примери и полезни съвети.